Интегрираният воден проект за агломерация Смолян на Държавното дружество ВиК е обезпечен със средства от оперативна програма «Околна среда». По него предстои да се подменят и изградят общо 24 км водопроводи и 45 км канализация в областния град. Всички процедури са минали. Нямаме обжалване и предстои подписането с всичките строители и надзорници по проектите. Дружеството вече има един сключен договор, а в Смолян наистина предстоят мащабни ремонти, включващи и пречиствателните станции. Изграждане на третично стъпало на пречиствателната станция за отстраняване на азот и фосфор. Има частични доставки и подмяна на съоръжения по пречиствателните станции за питейни води, двете, които обслужват града, Привала и Хубча. Основно парите за ремонтите идват от оперативната програма, но и ВиК трябва да съфинансира с 8 милиона лева. Управителят на дружеството потвърди, че и това има отношение към цената на водата. Това съфинансиране ние няма как да си го позволим. Нямаме този ресурс, така че ще бъде заемен капитал от банки и трябва да се плащат някакви лихви все пак. Същинският старт на ремонтите тепърва предстои.